Здравейте, аз съм Ленко, вие сте с канала на Fishing Zone и сега ще направя един бърз риболов. Запътвам се на място, на което предните дни успях да хвана по 10-15 риби от едно място в рамките на около 20 минути риболов. И точно това ще се опитам да направя и днес и да ви обясня по какъв начин може да хванете най-много риби от дадено място. Сега не на всички места има групаж на количество риби, но ако случим такава зона, е хубаво да се възползваме максимално от това. Така че предстои едно интересно и поучително видео. Ако за първи път плати на канала или все още не сте абонати, сега можете да абонирате с камбанка, за да получавате известия, когато качим нови видеа. Пожелавам ви приятно гледане. Първото важно нещо е човек да се движи бавно покрай реката и да вдига максимално малко шум, защото рибите усещат, особено както в случая реката е с много ниско ниво, водата е бистра. Ето е къде. Аз реално ще облавам този участък, ще стана малко по-нагоре. И това много внимателно и бавно придвижване. Изпълнили се това нещо. Това е 50% от успешния рибов, да не си изплашим рибите. Въпреки че се намираме в момента в градски участък, това не означава, че рибите са свикнали с шумовете. Напротив, даже са още по-плашливи, когато има някакво движение близко по самия бряг. Ето сега, това е местенството, на което съм се избрал да ловя. Сега това, което забелязвам, е, че в момента тук в този район няма много риби, но това не означава, че по отсрещния бряг няма да има. Винаги, когато дойда за първи път на някое място, искам да хвана максимално най-много риби от този участък, е започвам с късти облавания. Сега, ако виждам, че има рибки пред мен, ще заметна още по-наблизо. Сега в случая замятам в средата на реката. И даже в момента виждам как две кифалчета проследяват при мамката. Сега, водата е студена и е хубаво да се замята срещу нас и да се оставя при мамката да се извозва надолу по течението и да се опитваме да я задържаме. За да... Да, ето, видях още един кифал, който тръгна към примамката и обърна и избяга, защото тя се движи много бързо. В студената вода определено риболова на кифали е доста пипкав и едно от най-важните неща е правилното извозване на примамката. И имах едно калаване. Да, тръгват риби, проследяват примамката, но просто в момента не успявам да я задържа хубаво и заради това кифалите я отбягват. Ето, даже може да видим как беше щипната леко. Ето, замятам сега малко по-надалеко. Оставам да пропада бавно. Доста са плахи рибките. Сега ще сменя примамката с това нещо, лових вчера. Това е един модел на Libra. Largo. Основното правило при риболова на кифали с силиконови примамки, поне това, което ми носи успех на мен, е да се извозва примамката близко до дъното и в моменти, когато те са по-пасивни, да се опитвам да я задържа малко по-бавно скоростта на течението. Та започнах тук с късто близко облавяне, което не ми донесе резултат, затова сега започвам да ловя на малко по-голяма дистанция. Но като цяло това е, което спазвам, за да успея да ловя най-много риби от място, е да обловя първите най-близките метри до мен, след което поетапно започвам да обвавам по-далечни дистанции. Това го правя, защото когато хвана риба тук близко до мен, другите в другия край на реката не се плашат. А ако се хващат риби в другия край на водата и се водят като прошляпват близо до нас, със сигурност ще изплашат рибите, които са в близост до нас. В момента обаче наистина са много тегави рибите. Не знам защо това се случва, дали защото точно днеска нахлува този най-студен фронт и са страшно пасивни. Забелязвам, че тръгват след примамката, но за момента имам само едно калаване. Ето че имаме и първа половена риба. Смяната на примамките даде резултат. Ето хубаво, хубаво кифалче. Его байклен. Чакай, чакай, сега това откачам. Стой да срамежливко. Опа. Много хубава рибка. На един нов цвят. От Libra. Айде, дай.
Със сигурност риболова днес няма да е мега разбиващ. Имах някакви такива очаквания, защото днес на дните преди днес буквално с първите хвърляне на всяко хвърляне хващах риба и в последствие нали, каваните се разреждаха, докато не се изплашат рибите от това, което се случва. Оп! Ето още на риба. Значи в момента работа отира до това рибките да имат предпочитание към цвят или към нещо, което не са виждали. Ето го и второто кифалче. Айде бягай, рибке. Айде бягай. Така. Ето, например, сега буквално съм хванал две рибки и направо виждам от участъка, където имах калайн, как направо рибите се изнесоха и се покриха някъде. В интерес наистина и предните дни, когато риболовствах тук, постоянно бях с различни предпочитания. Единия ден лових много успешно с мейфлайчето, тогава изобщо не поглеждаха по-големи примамки от него и като цяло цветове, които използвам в момента. В други дни либрата се отчиташе много добре в цвят 36, а сега този цвят всъщност не го знам как му се казва номера, но знам, че е нов. Този цвят го видях от Цецо, когато направихме риболова на кефали на друг участък тук в града. Тези порови на вятъра, които са в момента, също осложняват обстановката, защото не се получава едно правилно излозване на примамката, а едно хаотично подмятане с рязки движения, което със сигурност отново стряска рибите до някаква степен. Движи ли се нещо по-различно от естествено във водата, направо рибите го отбягват. Е, това беше много добро калване. Право велико. Отново хубаво кефалче. Чакай. Да се успокои малко. Пак ще го дигна. Ето е страхотната рибка. Айде, клинче, бягай. Не се ловят рибите с някакво злобно спорно темпо на всяко едно замятане, но ето че с малко корекции, и то най-вече в примамката, смяната на примамките, нещата се получават добре. А въдицата, с която ловя, е нещо ново като, за мен като притежание, но преди съм ползвал тази въдица на други приятели, когато сме били заедно за риба и съм със страхотни впечатления. Това е Savage Gear HD2 с тези попреванки от 1 до 5 грама. За мен това е една страхотна въдица, даже повече от страхотна в ценовия си клас. Въдица за риболов на кефал, пастърва и костур. Много приятна, много чувствена бланка, която позволява работа с силиконови примамки от този тип. Вече направих един риболов на река Тунджа и смея да твърдя, че с глави 0,7-0,4 грам плюс силиконовата примамка се замята добре и има много добър усет за контакт с примамката, когато се извозва. Отделно строя на въдицата не е много бърз и наистина според мен това е топ въдичка именно за такъв риболов. Въкното, което използваме 0,4 по японската номерация, а флуорокарбоновия повод ми е 0,17 мм. Сега, в такъв случай, както в момента рибите са доста плахи и предпазливи, ако се намали флуорокарбоновия повод на по-тънък диаметър от порядка 0,15-0,13, може би ще има по-добър резултат. Тук очакваните риби, които в момента аз хващам, не са с някакви огромни размери, но просто нямам кеп и не рискувам с по-тънък повод, защото при изваждане е възможно, когато рибата разтресе, да скъса. Затова продължавам с 0,17-ката. Не е важно да хвана страшно много риби в момента, а по-скоро искам да ви обясня как евентуално това може да се случи от едно място. Между другото, има и един друг чалъм, за който не ви споменах, а това е след като се ловят някои риби от дадено място и примерно виждате, че има още риби, нали, сега тук реката е ниска и бистра, има видимост.
но на места, където няма видимост във вира, примерно ако хванете 5-6 риби в рамки на 15 хвърляния и почне да имате празника лавайната, това означава, че все още има останали риби там. И това, което може да направите, е да се разходите надолу или нагоре по реката, като разбира се това трябва да се случва, придвижвайки се бавно, за да не си изплашите рибите в района. След което се връщате на същото място, след като е починало така 10 на 15 минути, и вероятността да ловите риба е доста по-голяма, отколкото през тези 10-15 минути да стоите, да настоявате, да... Ето как само смяната на ъгъла на извозване, още с първото замятане, даде резултат до сега. Не бях замятал там по този начин. Приместих си камерата там, дойдох на едно място, тук успях да заметна максимално далеко надолу. И може да видите това кефалче, колко уставно е събрало при мамката. Вижда се само джик главата. Оп! Още едно. Отново правя в десятката. Откачаме те. Мале, направо ми замръзнаха ръците. Много студен рибите. Водата е много студена. Те водачите ми замръзнаха, какво остава за ръцете. Отделно, че температурата е отрицателна, това вятър допринася за още по-замръзващо усещане. Еба, как ще не го видях това, бе? Опа! Ево един тест на лъйците за здравена. Еми, мисля, че приключих с това място. Много гирал тия дигнах. Ей, чуво кефалче. Опана. Какво повърна ти, бе? Някаква чернилка. Айде. Е, това място, на което облавам в момента, е типично за някоя евентуално по-активна риба, която да заходи от вира и да дойде тук в началото на втичалото и отървавко да се храни. Затова избрах да стартирам тук, после ще слезе да пресушаме надолу по вирчето и ето че още с второ или трето хвърляне реализирах една хубава рибка и откачи се. Нещо се разсеях и не си засякох рибата на време. Ейко, в момента, който стигна долу до долното при мамката, и веднага реализирахме страхотна рибка. Откачаме те и те пускаме обратно във водата.
Те са наредили там. Само чакат да им мине нещо. Само чакат да им мине нещо. Е, още един страхотен клинчок. Чакай да е. Гледай го сега. Стигаш, бе. Запри се, бе. Айде, сега да пускам стой, бе. Е, гледай го. А, така. Айде, рибке. Дай. Перфектното извозване. Там в средата има един камък. И Байклян се подари. Чакай, бе, чакай. Вие какъв си жилов. Его. Байклян. Между другото, с тази рибка мога да поздравя един мой съгражданин, който няма да му споменавам името. Ако гледа, може да види, че и тук по този участък на реката се ловят риби, защото ме нападна след видеото, което заснехме с Цецо на участък, където реката беше няколко години в забрана. И ми намекна, че там можело да се ловят лесно риби, а тук по другите участъци на реката, където, нали, съответно се лови яко на стръв и се обират рибите, не може да стане рибов. Ето че става в рамките на 10 минути. От там до тук 5 реализирани риби и някои старвани. Та, има се риби, просто трябва да мяташ силиконите. Зимата с воблерите не става. Мисля да славам край на риболова. Напуснах границите на града с идеята да потърся трофейни риби с размери над 50 см. Обаче реката тук е с много ниско ниво, както в града, изключително бистра. И като цяло нямам предпоставки за риболов на трофейни риби. Още повече водата е ледена, те са супер мнителни. Насякъде по брега има съчки, дори много бавно предвижване издава, че нещо се случва и със сигурност големите риби се покриват в подмолите. Надявам се, че ви е било интересно видеото и сте видяли начина на самия подход. Ето тук и тук, сега ще изгледат други видеа за риболов на кифал, където съм наблегнал повече на самия начин на извозване на силикона през зимата. Общо взето, това като заключение мога да кажа, трябва да се придвижвате тихо по реката, да облавяте първоначално близките зони до вас, в последствие и тези по-далеко от вас. Ще сложа очилата, че задуха много гаден вятър и за пореден път вали нещо между съгращица и сняг. Та да се върна на това, близко облавяне, далечно облавяне, смяна на примамките. И ако виждате, че има риби, просто спрят ли да кълват, сменете мястото или сменете примамката, за да се поуспокоят малко, след което се връщате на това място и ги довършвате. Ако видеото е било интересно, ударете едно лайк, че знак на подкрепа и се абонирайте с кабанка, за да получавате известия, когато качваме нови видеа. Чао от мене и ще се видим в следващото видео.